Век след век човек се тревожи от едни и същи въпроси. Кой съм? Откъде идвам? Колко дълго ще живея? Какви са моите умения? Как да запазя здравето си? И отговора на тези въпроси зависи живота ни. Има неща, които не можем да предположим. Има неща, които е важно да знаем, защото понякога от нашето решение зависи живота ни. Съвременната наука е намерила отговор на много въпроси, интересуващи човека. Провеждайки генетично изследване, вие ще може да получите пълна картина на вашето здравословно състояние в момента и за в бъдеще. Ще получите отговори на въпроси за вашата наследственост, способности, чувствителност към лекарствени препарати. Вие ще можете да разберете как да предпазите себе си и своите деца от неправилни решения. Генетик БГ за тези, които са свикнали да разчитат на разума. Знай, за да живееш. Отговор на жизнено важни въпроси ще получите след генетичния анализ. Кои са прадедите ви? Наследственост, способности, чувствителност към лекарствени препарати, предразположеност към заболявания, продължителност на живот, всичко, което е необходимо да извършите. Направете поръчка, предайте пробата от слюнка за анализ, получете резултатите. Генетик БГ. Знай, за да живееш.